Здравейте, уважаеми зрители! Започва Българска душа, фолклорното предаване на телевизия Алфа. Аз съм Гергана Шилдарова. Новия сезон стартираме с музика от може би най-популярния край – Тракия. Гости на Българска душа днес са бивши изпълнители и солисти на ансамбъл за народни песни и танци Тунджа от град Ямбол. Неотдавна ви представихме народната певица Донка Бумбулова, дългогодишен солист на тракийския състав. Освен нея обаче, в следващите минути ще ви срещнем и с учениците й, на които тя предава любовта си към българския фолклор. Вижте!
Близките подкрепят Донка Бумбалова не само от редовете в залата, но и от сцената, като продължават по нейните стъпки и пеят нейните песни. Той тропа на порти
Пенка Славова също е откритие на ямболския ансамбъл. Дълги години тя е солистка в него и записва доста от песните си в този период. Днес тя участва и в Българска душа. Какво се воно завило, завило и наредило,
Георги Славов пък е поредният доказал се музикант на ансамбъл Тунджа от Ямбол. За него кавала е живота му. Направил обработки на по-голямата част от песните, изпълнявани от солистките на състава през годините. Има редица записи в Българско национално радио, така че да звучат за поколения напред. Шести септември, град Приморско. Инструментален конкурс за гадулка, гайда, кавал и тамбура. 6 септември, град Полски Тръмбеш. Трето национално фолклорно надиграване на любителски клубове, изучаващи народни хора, ритми край янтра. Шести септември, град Стара Загора. Национален песенен празник, средногорско хоро. 6-8 септември, град Приморско. Фолклорен фестивал за автентичен фолклор, Странджа пее и танцува.
9-12 септември, град Приморско. Национален детски и младежки фолклорен фестивал Орфей пее с морето. 10-12 септември, град Първомай. Празник на тракийската народна музика и песен. 4-ти национален конкурс за кларинетисти с мелодиите на Стойчо Кузмов. 12 септември, град Самоков. Младежки фестивал Ритъмът на планината. 12 септември, село Иширково. Фолклорен събор Иширково пее и танцува. Стойка Нейчева е познато име за редовните зрители на Българска душа. Нека да се насладим на нейните нови видеоклипове, които направихме заедно съвсем скоро. Защо си горка, захвърляш горката?
Това е финалът на Българска душа. Благодаря на всички, които взеха участие в днешната фолклорна приказка. Ако искате и вие да участвате в предаването и да бъдем ваши гости, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота отново в 13:10. А до тогава, нали знаете, не забравяйте, търсете българското, намирайте го, изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското.